Сега, дипломатът и бивш външен министър Калфин ще говори по тези теми. След това ще влезем в социалната тематика, господин Калфин, и Ивайло Калфин, заместник министър-председател. Каква е разликата в отношението към Путин, към Кремъл, между БСП и АБВ? Председателя на БСП Миков употреби думата въвлечена. България да не бъде въвлечена. Това, което виждам, не искам да правя разлика, но появата на Михаил Миков на митинг под знамето на Донецката република и въобще всичките опити да заприличат на Волен Сидеров и на това, което прави Атака, не носят положителен резултат. Трудно се чувам и други изявления. В крайна сметка БСП управляваща тогава, когато се налагаха санкции на Русия. Ние в АБВ казваме и тогава, когато налагаха санкциите и днес, санкциите не са метода, по който се работи. Това, което трябва да се търси, е действително мирно решаване. Ние трябва изцяло да подкрепяме европейската позиция. АБВ внесе една, според мен, добра декларация, проекто на резолюция в парламента, в която точно това се говори. Търсене на мирно решение, подкрепа на европейската позиция, въздържане от доставка на смъртоносни оръжия в Украина или в зоните на конфликта. Според мен това трябва да търсим, а не безмисленото разделение. Вие сте първият, поне от, доколкото ми е известно, от политиците, които осъждате това, че в центъра на София беше развят флага Хайден не на Русия, дори на Луганската република. Защото това са... Донецката. Пардон, да. На Донецката. Защо никой не казва една дума на състрадание към украинците? Сякаш те не са славяни. Сякаш те са втора ръка славяни. И всъщност към какво е привързаността на БСП или аз както наричам някои други платени пацифисти? Привързаност към Путин и Кремъл или наистина към страдащите руснаци? Поред мен е много грешно ние от този конфликт да почнем поредното вътрешно разделение да си намерим и да се разделяме на русофили, русофоби, украинофили, фоби и така нататък. Там на практика има война и военни действия. Те са в едни региони, които етнически са населени с много руско население, но са част от Украина. И по международното право това са региони, свързани с Украина. Това са отправните точки, с които трябва да се работи с всички страни. Това, което се опитаха да направят Ангела Меркел и Франсуа Оланд, за търсене на някакво дългосрочно решение на този проблем. Колкото повече заемаш едната от страните и казваш аз съм на страната на Русия или аз съм на страната на Украина или на руското население в Украина или нещо това, не допринася за решаване на проблем. Русия не е ли агресор в случая? Русия твърди, че формално няма войски в украинска територия. Затова, между другото, което е най-важно е да се спре огън, защото след Минското споразумение на така наречената нормански формат четворка, бойните действия бяха действително продължени, това не се отрича, от сепаратистите, от прословутия Ярош, Десен сектор и така нататък. Това са формирования, които няма как да бъдат подкрепени. Ярош е от украинците, а сепаратистите са от руснаците. Точно така. Ярош е десен сектор. Да. Това е една фашизирана организация, която каза, че тези споразумения тях не ги интересуват и отказа да се съобрази с тях. След това реши да се съобразява. Въобще, нека да видим какво ще се случи. Вигенин сутринта по канал 3 е казал България да отмени санкциите и да стоплим отношенията с Русия. Той беше външен министър, когато Европейския съюз наложи санкциите. Това става с единодушие. Защото дори Оланд, колкото и да иска, не продава мистрала на Путин. Те бяха два мистрала, те са прословути. Той е първия, втория, изобщо вече никой не говори за него. След споразуменията в Минск казаха във Франция, май сега е точно момента да го доставим този мистрал. Да, обаче дадоха за сделка за милиард евро. Нали? С две думи, нали, може би сте видял това, което Примаков, не случайният Примаков в Москва, каза по повод на управлението на Путин и Русия в изолация, че Русия е втора ръка държава, ако продължава да бъде в изолация. Всъщност, България какво губи от тази позиция, че едва ли не е или е само формален член на НАТО и на Европейския съюз?
България първо губи от позицията на заемане на страна. Ние много по-сериозно ще се държим, ако се държим като големите европейски държави, като Франция, като Германия и настояваме за решение и се опитваме да сме посредник за спиране на огъня и спиране на войната. Това действително е славянско население от двете страни, православно и от двете страни на границата. И съм сигурен, че има начини за решаване. България има една доста пасивна позиция от самото начало на украинския конфликт до днес. Дори не може да артикулираме това, че България не може да бъде като големите. Как искате България да бъде като Оланд и Меркел, при положение, че такива сигнали излизат от София? Ами, точно това е. Ние за пореден път използваме един външен за нас, макар и близко конфликт, за да се разделиме вътрешно обществото и да кажем... А не е ли разделение по ценностни принципи? Не, защото тук не говорим за ценности. Тук говорим за русофилия и русофобия. Няма такова разделение в България. Никой не говори за русофобия, говори се за путинофилия и путинофобия. Нали? Различни неща. И аз не случайно цитирах... Вижте общественото мнение в Русия Примаков. След всичко това, което се случва, рейтинга на Путин расте, опозицията му изчезва и така нататък. Путин става по-силен вътрешно в Русия, включително заради това, което се случва. Според мен Запада, го казвам в широкия смисъл, мисля, че от Съединените щати, за да го кажа по-специфично, идва тази позиция на действително остро противопоставяне. А там трябва да търсим това, което търси Франция и Германия. Трябва да изоставяне на Украина, няма да бъдеш член на НАТО и нещата се решават. Не, ние можем много да харесваме желанието на Украина. Първо, украинското общество винаги е било разделено по отношение на НАТО. Много пъти са правени опити да получат различен статут към НАТО. И второ, Украина е една огромна държава, чиято икономика е колабирала в момента. Тя трябва да се изправи на крака с някаква помощ, но не заради политически поръчки. Добре. Тема с продължение. Разговорът с Ивайло Калфин ще продължи и по важните социални теми след малко.